Ало? Приятелю, къде си? На улицата. Хапман сандвич, чакам Искра. Хапвай бързо и идвай. Какво е? Моля те, не се чувствам добре. Къде си? В читалнята. Идвам веднага, да извикам ли лекар? Не. Излез навън, ще ти стане по-добре. Не мога, нямам сили. Чакам те тук и мини през аптеката. Купи ми някакви хапчета. Припомнете си, когато подтикваме събеседника да извърши определено действие, използваме подбудителни изречения. Хапвай бързо и идвай. Излез навън. Мини през аптеката. Ето ме. Какво е това? Една пиеса. Сигурно се преуморил. Постой, почини си малко, после ще излезем. Добре. Взели лекарство? Да. Дай ми едно хапче. Какво друго да направя? Донеси ми вода. И не дай да се бавиш. Няма. Бъди спокоен. Обади се, не иска. Сигурно ще те чака. Добре. Подбудителни изречения може да се образуват с повелителни глаголни форми. Почини си малко. Дай ми едно хапче. Бъди спокоен. С повелителните глаголни форми се изразява волята на говорещото лице. Донеси ми вода. Обади се на Искра. Не дей да се бавиш. Ето, пий. По-добре ли си? Не знам. Слушай, вземи ми едно кафе. Сигурно ми е паднало кръвното и нека да е по-силно. Помоли и бармана. Да не ти стане по-зле. Няма. Добре, отивам. Имам ябълки в раницата. Ще те освежат. Избери си. Обърнете внимание, глаголите в повелително наклонение обикновено се употребяват без лични местоимения. Вземи ми едно кафе. Помоли бармана. Избери си. Искре, слушай. В читалната съм. Дари не злей съм при него. Просто ме изчакай някъде. Не идвай. Аз ще дойда, щом мога. Да. Кажи, майко. В читалнята съм. Стана ми малко лошо, но ти не се притеснявай. Да, ще ти звънна после. Да. Дарине, виж това. Тези хапчета са много силни. Да. Казвам ти, много ми е зле. Много ми е зле, ще се мре. В подбудителните изречения събеседникът може да се назове с обращение. Искре, слушай. Кажи, майко. Дарине, виж това. По-добре ли си? Не. Изглеждаш пребледнял. Ще звънна на Искра да не ме чака. Не дай да се обаждаш. Аз ще се оправя. Не дей да спориш. Не дей си мисли, че ще те оставя. Хайде, тръгвай. Наистина, аз ще се оправя. Не дей повтаря все едно и също. Хайде, отиваме на лекар. На лекар? На лекар. Ама аз... Обърнете внимание. В отрицателните подбудителни изречения може да се използват формите «не дей» и «не дей да». «Не дей» повтаря все едно и също. «Не дей си мисли, че ще те оставя». «Не дей да спориш». «Не дей да и се обаждаш». Не, ще се оправя. Ти не се лекувай, пък после чакай да се оправиш. Хайде. Не, никъде няма да ходим. Ох, извини ме за малко. Ох, и теб те напрегнах. Извинявай. Ти ми скъси нервите, пък после се извинявай. Хайде. Прощавай, не те чух. Отиваме към болницата. Не. Само се откажи и ще видиш. Хайде, ще ти помогна. Добре. Обърнете внимание. Някои подбудителни изречения с глагол в повелително наклонение могат да изразят предупреждение, укор, заплаха. Ти не се лекувай,
пък после чакай да се оправиш. Ти ми скъсай нервите, пък после се извинявай. Само се откажи и ще видиш. Глаголи в повелително наклонение се използват и в изрази за извинение. Извинявай. Извини ме за малко. Прощавай, не те чух. Хайде, ставай. Не. Добре съм. Я тръгвай. Изглеждаш ужасно. Ясно е, че си болен. Сигурен ли си? Да. Защо? Кажи де. Ами, нищо ми няма, съвсем здрав съм си. Не се измъквай. Опичай си ума. Добре е да се лекуваш. Не се измъквам. Излъгахте. Какво? Ще ходя на кастинг за нова роля и... Какво? Трябваше да знам, че съм убедителен. Махай ми се от главата. Ма, чакай. Гледай си работата. Добре, слушай ме. За подсилване на подбудителността към глаголите може да се прибавят подбудителни частици. Хайде, ставай. Я тръгвай. Кажи де. Обърнете внимание. Глаголи в повелително наклонение за изразяване на подбудителност се използват и в някои устойчиви изрази. Опичай си ума. Махай ми се от главата. Гледай си работата. Камене, спри се, де. Изчезвай. Камене, добре, изслушай ме, ще ти обясня всичко. Моля те, изслушай ме само. Отивай да си играеш роличките пред някой друг. Добре, Камене, Добре, не съжалявам. В този урок видяхте. Хапвай бързо и идвай. Дай ми едно хапче. Вземи ми едно кафе. Помоли бармана. Искре, слушай. Не дей повтаря все едно и също. Не дей да спориш. Ти ми скъсай нервите, пък после се извинявай. Извини ме за малко. Хайде, ставай. Гледай си работата.